Cause fashion lights go from anywhere. Още един кмет, май. Това не го виждам. Скрипили от мен. Това е, ето го той, това е боса на майка ми. Този е боса на майката на Садмен. Гласувайте за него, ако сте пой. Ще има повече парички за... Единствено, който може да гласува е събърчет ми и Assassin's Creed. Assassin's Creed не може да гласува. Защото е малък на 17,5. Мисля, че е на 17, не знам. Давай да го писам. Много е малък. Аз не знам, че е на 20. Да, той лудичка си е мислила, че аз съм на 20 майна, ама... Сега в момента клип ли правиш? Типичен пловдивски казан. Да, ето типичен... Изпусни го. Това е типично пловдивско мазе. Ето виждаме, пикнява една. Къде? Я изтупа има. Не, нищо няма. Аз имам ли? Не, я обърни. Не, нямаш. Какво снимаш ли майна? Да знам, запомня. На част снимаш ли? Да, правим клип сега. Това е типично пловдивска табела за мебели. И типично пловдивски прът. Типично пловдивски изкривен кол. Тук кой явно е ударил някакъв. Като стана дума за кол, ще ви кажа... Типично пловдивско зомби. Чакай! Типично пловдивско зомби. Като стана дума за кол, сега ще ви кажа един вид. Не, мързимо да ви казвам вид за колчета. Шит. Това е типичен пловдивски шит. Това е една типична пловдивска майна. О! Мене това беше за тебе, да знаеш, това е от Деймиан, нали? Това какъв сто? Как Спайдермен удря майна, това е дето Веном се досва. Гандалф удря. You shall not pass! Не, чакай. I made it possible that name of honor. You shall not pass! Ano? You shall not pass! You shall not pass! Направи дупка в земята, ме. Изкърти плочката. И си изкърти пръста на крака. И си изкърти кръста на газа. Нарочно. Не. Не, какво снимаш, това е много тъпо думче, майна. Няма да окачвам това форума. Вече имаш избор. Това е типично За майка ми вече няма избор. Оле, вече 2008 ли? Аз колко съм спал с нощи? Това е типичен пловдивски магазин за дизайн. Типична пловдивска плюнка. Къде? Типична пловдивска плюнка на Деймиан. Да ходим. Айде. Типичен пловдивски гръбеж. Това са типични пловдивски бокуци. Разни дъски, подполки. Това Чакай. типичен... Женска вокална група. Вокална група, Мечо Пух. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Тия от Кита сигурно си мислят, че това е здрав метал, май. Ей, това е една типична пловдивска строителна фирма. Строителна фирма ЕОД. Али. Защо не виж коя става? Това е реклама на Пловдив. Минаването невъзможно. Уважаеми съграждани. Така. Уважаеми съграждани, преминаването невъзможно. Моля, преминете през хубаво. Нека всички се починят в името на социализма. Нека. Цанко Курец. Айде, върви. Предполагаме невъзможно, обаче ние минаваме. Виж, няма мина. Адиве.
Уважаеми се граждани, ако продължавате да вървите насам, ще ви караме да копаете. Да. Ако дойдете с нас, ще има копане. Между другото, той рови изкупчена война. Виж ги, тия са събрали за разстрел, те са евреи. По време на Холокоста. Ай, той ги е разстрелял. А той е... гец. Някой каза ли нещо? Айде, но... Не, я тук е! Къде ще тръгна, бе? Аз си казвам да пресичаме мен, отдолу се минава. Абе, от тук можеш да се минем, май. А преди? Еми, айде, пресичаме, май. Какво мина? Сега има коли. Ей, там, където минат хората. И да. Не може. Може обаче. Да, ари, бе. Да минава там отдолу, ма. Чакай, сега ще прискочим. Да не сме на умели трудно да влезне майна в подлез с много коли, май. О! Виж сега мен. Ето го фрирънъра. Сега ще да претреп. Де бе, плюнкаджията. Това е типичен Пловдивски графити. пловдивски глупости, пловдивски щупени стъкла. Типична пловдивска миша дупка. Какво има вътре? Гледай, бах ти мишката. Мишка! Мишка има. Върну ли? Не. Типично пловдивска лохва. Типичен пловдивски затвор. Лохва е. Къде? Да. Това е едно от най-типичните пловдивски неща. И в момента... Записваме в underground. Това му затапи, да. Типичен пловдивски underground. Типичен пловдивски... Сега май. Нали underground май са гледай. Тук вечер, тук има сводници, тук има курви, тук се чукат. Да. Нали underground май сега започва песента от ние. Нашия сад ме знае това от собствен опит. Така знам аз. Чули бе? Сега нали underground май трябва да почне песента на underground. Не, на Prodigy Spitfire. Или You'll be under my wheels. Не, тук това може да ми е спорт. Да, типичен пловдивски затвор. Да, виж каква е нова мазилка обаче. Това затвор ли е? Не. Тимът ли си е затвор е пичука? Верно ли? Ми да е. Не знаех. Къде е пичука? Там има само един затвор. Дето училището за молни, там как се казваше? Не, значи... Стефан Караджа. Не е тук, където ми е по-нататък в една част. И трябва да ги посетим там. Да. Това е типична българска пловдивска рекламна кола. На какво е реклама обаче? Сухостроителство, топлоизолации. Външни и вътрешни мазилки и бои, дренажни системи. Да. И Алберт мисли да я краде. Регистрацията е варненска. О, това е поздрав за Ивал и на бокс. Да, поздрав за Ивал и на Бог, защото това е варненска регистрация. Това филче никой няма го изгледа, на. Така си мислиш ти, май, в момента всички го гледат, се разбиват от кеп. Тотално. Много ясно. Или всички в момента се чудат кой ще ми върне тия 5 минути от живота. Да. Аз това не би го гледал, май, никога. Аз би го гледал. И аз би го гледал. Ми не знам. Супер тъп. Това е пловдивска реклама, май. Трябваше да направим видео. Да. Живейте в Пловдив и се водете на двоетажни. Да, живеете в Пловдив и ще се движите само с двоетажни автобуси и ще гледате някакви въртящи се неща. Бингота. Бингота, май. Това е бингота, дето се върти, нали? Да. И ще виждате Мерцедес Има всеки ден. зарчи и сега в момента се разбърква. Да. Малко се отидем, ще свършим мотърта, няма да има да правим за село.